Добър вечер, скъпи зрители на Българската национална телевизия СКАТ и на всички вас казвам добър вечер, които сте пред екраните на своите телевизори с желанието да видят обзорното седмично предаване Край Босфора, което се излъчва в 21:00 часа всеки понеделник, по време на което ще се опитаме да проследим най-важните събития във вътрешен и международен план, които характеризират обстановката в Турция през изминалата седмица след последното предаване. Разбира се, през оставащите до датата 23 юни точно 3 седмици, основна тема на нашите разговори, анализи и прогнози ще бъде не друго, а националната битка за спечелването на Истанбул, за изборната победа в Истанбул между двамата претенденти, титани, колоси, кандидатът на Народно-републиканската партия Екрем Имамоглу и неговия съперник, кандидата на национал ислямистския блок, начало с президента Ердоган, невзрачния, все по-невзрачния, губещ тонус Бинали Йылдырым. Всички отбелязват, че неговата кондиция не е тази, която показа на 31 март и разбира се на митингите, на предизборните срещи преди изборите, общинските избори на 31 март. Не случайно с колежката, режисьор на предаването, избрахме и дефинирахме тази тема. Лесно се досещате, че логично е, ако сме живи и здрави, другия понеделник на 10 юни ще сложим най-вероятно заглавие на темата две седмици преди битката за Истанбул, докато стигнем до 24 юни, пак понеделник, когато ще имаме възможност, това ще бъде основният акцент на нашата среща, ще бъде анализа и реакциите на резултатите от планираните за неделя, 23 юни, поправителни избори за кмет и голяма градска община, съветници на мегаполиса Истанбул. Преди да се върнем към основната тема за очакваните резултати и предизборната дейност на двамата участници, позволете ми да се спра в продължение на 7-8 минути най-малко, защото според мен това е важна тема от изминалата седмица, да проследим как преминаха и какви са резултатите от частичните повторни поправителни избори в три околийски общини на Турция и в една община, която няма еквивалент като българска административна терминология. Административното деление в България няма такава единица. На турски е белде. Това е нещо средно между околийска община, районна община, населен пункт, повече от 5000 жители, които имат право да изберат общински съвет, ама не е районна община или околийска община. Не е това най-важното. Но вчера, 2 юни неделя, се проведоха повторно отменените избори на 31-ви поради констатирани редица нарушения, неисправности, грешки при преброяването, главно в резултат на демаршите на управляващите национал-ислямисти. Става дума, няма да ви ги показвам на картата, за проведените, както казах вече, вчера неделя нови избори, поправителни, в
Околийската община Хоназ, област Денизли. Това е близо до прочутата природна забележителност Памуккале в Западна Турция. Повтарям, Околийската община Хоназ в областния център Денизли. В общината Юсуф Ели, да, точно това е. Вижте какво представлява тази околийска община, много важна, където са регистрирани по списък 21810 избиратели. Значи направете сравнение с съответната секция, районна секция в някой български град. Айде да не сбъркам, от порядъка да кажем, може би на Гоце Делчев или Банско или Петрич. От този порядък. 21 хиляди и нещо избиратели, имащи право на глас. Други избори бяха проведени вчера в Околийската община Кескин, в областния център Кръккале, център на турската военна промишленост, голям завод за производство на взривни материали и боеприпаси, и в общината Кесметепе в област Адаяман. Сега, това, което виждате, е от тази сутрин празнуване победата на кандидата на опозицията Юксел Кепенек. Ще ви отекча малко с статистически данни, но те са важни, за да се добие представа за съотношението на силите след изборите на 31 март. Това е вчера, 2 юни, неделя. Специално на тези избори се спирам, другите само ще маркирам с по няколко цифри, тъй като казах, това е една голяма околийска община. Значи, Юксел Кепенек от Народно-републиканската партия. Повтарям, общо регистрирани по списък с право на глас избиратели 21872. Гласували вчера 19613. Виждате, голяма избирателна активност. В 78 секции. Кепенек е получил 10697 гласа от всичките гласували 19613. Такива данни съобщава и тази сутрин турската редакция на Евронюз. Кандидатът на национал-исламистите Тургут Деведжиоглу е получил подкрепата на 8359 избиратели. Виждате, значителна разлика. Къде са 10 000, къде са 8 000. Други 5 кандидати са участвали също в изборите за кмет на тази околийска община. Общо те получават по-малко от 100 гласа. Диапазона е между 14 и максимално получения брой гласове за един от кандидатите, тези 5 кандидати, 55 гласа. Сумарно по-малко от 100. На предишните избори обаче, тук държа да посоча разликата, на 31 март, победилия отново кандидат на опозицията Кепенек имал 9389 гласа, а вчера той получава 10697 гласа. Значителен ръст.
Тоест шамар за тези, които са искали касация на изборите на 31 и повторни избори с надеждата, че техният кандидат, кандидата на Ердоган, на неговата партия, ще победи съперника от опозицията. Бумеранга се завърна и удари по челото национал-исламистите. Погром, изборен погром в тази важна община. За другите три общини, в две от тях печели кандидата на партията АК, партията на Ердоган, ислямистите, а в другата община, където са регистрирани 5000 и нещо избиратели, е победил кандидата на една друга, можем да кажем, лява опозиционна партия, Демократик Сол Партиси. Демократична лява партия, която е възникна края на 90-те години, началото на 21 век, около 99-2000 година. Това са хора от партията на Бюлент Еджевит тогава, Народно-републиканската партия. Сега, трудно е и аз не се надявам да правя на база на получените тези частични поправителни общински избори вчера някаква обобщена такава картина за нагласите, защото Истанбул няма нищо общо с съотношението на силите и най-вече на обществените настроения в тези четири общини, където гласуваха вчера и където видяхте победата на господин Кепенек от опозиционната Народно-републиканска партия. Той не само запази своите гласове от изборите на 31 март, но значително ги увеличил. Докато неговия конкурент, национал-исламиста Деведжи Оглу, губи повече от 1000 гласа в сравнение с показаното на 31 март. И ножицата двойно се разтваря. От една страна Кепенек увеличава с 1000, а от друга страна конкурента му от партията на Ердоган губи 1000 гласа. И ако на изборите на 31 разликата е била само 7 гласа, което наложило и така мотивирало национал-исламистите да оспорят резултатите, сега бумеранга ги удари яко по челото. Повече от 2000 гласа разлика в полза на кандидата на опозицията. Видяхте хората, които ликуват, светски, проевропейски, модерни хора, а не с жените с облекло тесетюр и с черни чаршафи. Разликата е огромна. Видяхте другото лице на Турция. Аз съм за тази Турция. Тази Турция може би има място в Европа. Но не и тия, които сега управляват. Категорично. И като продължение на този увод с тези частични местни избори, поправителни, да видим каква е картинката към днешна дата, 3 седмици преди големия ден, 23 юни. Съперниците Имамо Оглу и Бинали Йылдырым. Разбира се, всичко съвпада с края на месеца Рамазан. Постите приключиха с нощи. Днес е първия празник на Рамазан, първия ден на празника Рамазан Байрам. Той ще продължи 9 дни. Байрам 9 дни. Но Турция не спи. Никакви празници, драги зрители. Какви ти почивки, какви ти пътувания, какви ти ядене и пиене. Няма такова нещо, защото диктатора
разпореди онзи ден пълна мобилизация, бойна готовност номер едно на всички структури и ръководства по места на партията, на АК-партии. Не само в Истанбул, цяла Турция. Битка на живот и смърт, 23 юни. Това се очертава. Разбира се, наред с проявите, които много така майсторски, лъскаво ни се поднасят от повечето медии, които са под бутуша на цензурата на Ердоган и неговото обкръжение, измамни са представите. Това 300 000 на митинга, знамена, портрети и така нататък, всичко това е фасада, витрина, дирижирана. Да, партията на Ердоган има възможности, сили, има огромна членска маса, доказала го е и миналата година на президентските и парламентарните избори, но това съвсем не означава, че силата на опозицията е по-долу. Нищо подобно. Има подем, подем, драги зрители, след като на 6 май техният ЦИК анулира резултатите и насрочи нови избори за Истанбул. Вместо очаквания ефект, Ердоган получи още един шамар. Според последните анкети на социологическите агенции. Единодушни, единодушни. Дори и такива, които не можем да причислим като към лагера на симпатизантите или противниците на Ердоган. Нищо подобно. Дори и те, разбира се, с известни надежди, уговорки, условности, но в крайна краща резултата, който те дават, е очаквана победа, безусловна победа на Екрем Имамоглу от Народно-републиканската партия. И всички констатират, защото те наблюдават обществените настроения, не само по време на разговори с хората от улицата, които анкетират и на които задават въпроси, но и погледа общия към хората по улицата, проявите, очакванията, показват, че Бинали Елдъран е на капли. Спукани са му гумите. Не е онзи боец от преди 31 март. Обща констатация за общественото настроение, за психологическото настроение на хората, за очакванията с надежда. Надежда, очаквания, че резултата ще бъде не в полза на Ердоган и неговия кандидат Бинали Елдъран. Имам 4-5 примера на най-авторитетните социологически агенции за проучване на предизборните нагласи, общественото мнение. Те ще се повтарят. Ползвали сме ги и друг път, и за изборите на 31 март, и за миналогодишните избори за парламент, и за референдума. Почвам с предизборните анкети на социологическата агенция Авразия Араштарма с президент Кемал Йоскирас от 30 май тази година, преди 3 дни. Това е
социологическата агенция или център за проучване на общественото мнение, която даде най-точни прогнози за резултатите от изборите в Истанбул на 31 март. Авразия Араштарма с президент Йоски Рас. Кемал Йоски Рас. Какво казва Йоски Рас при зададени му въпроси, а също така и негови публикации в социалните мрежи? Очаквам Екрем Имамоглу да спечели на 23 юни с неочаквано голяма разлика в своя полза срещу своя съперник Бинали Йылдырым. Според него, решаващи за резултатите нямало да бъдат нито кюрдските избиратели, тук коренно се разграничавам от неговата констатация, нито тези на крайната десница. Тоест партията на Девлет Бахчели. Щяла да победи избирателната гражданската съвест на хората. И тук аз пък си спомням в скоби в момента за друго проучване на обществените настроения, според които, вижте, те обръщат внимание не на това какво е отговорил пред микрофона случайно срещнат човек на улицата, а питат как според вас повлия анулирането на резултатите, което беше обявено на 6 май, и особено въпроса, считате ли, че правилно беше отнет дадения вече официално като победител мандат за кмет на Истанбул на кандидата на опозицията Екрем Имамоглу. Знаете, аз ви казах, такова чудо не знам и никой не е виждал в Турция. Да обявиш официално с решение на избирателната комисия Екрем Имамоглу за законно избран кмет на голямата градска община Истанбул и след една седмица да му кажеш връщай печата, връщай ключовете, връщай даденото ти официално удостоверение от органа, единствено който е упълномощен да те провъзгласи за законен кмет на Истанбул. И друго, и казват хората, това е не само на Авразия Араштарма, а и на други центрове за обществени проучвания. Всички 52% срещу 48% разлика от 4 пункта от анкетираните са на мнение, че най-обиден, най-унизен, най-потърпевш, най-засегнат и най-най-най от цялата тая галимация и този изборен хаос и миш-маш е кандидата на опозицията Екрем Имамоглу. Срещу 48%, които считат, че о, горкия Бинали Йылдырым. Какво е пострадал Бинали Йылдырым от решението на ЦИК? Пострадалия, засегнатия, онеправдания, според 52% от анкетираните е кандидата на Народно-републиканската партия на опозиция Екрем Имамоглу. Просто срамни сцени. Иди си, Аласи. Дай си ми, нати го. Ето генералният директор, президента на Авразия Араштарма, казва, че не тия и тия фактори ще бъдат решаващи за крайния резултат на 23 юни, с който аз ви казах, за кюрдския фактор,
Абсолютно не съм съгласен. Абсолютно. И после ще ви докажа защо. Щяла да победи избирателната, гражданската, обществената съвест. Прав. И цитирах ви на чия страна са симпатиите. Хората в Турция са много чувствителни. Колкото и да ви е странно, те са много състрадателни. Това е факт. Това е народопсихология. Много са състрадателни. И много лесно разграничават фалша от истината и несправедливостта. В случая става дума за несправедливост, жертва на която е кандидата на Народно-републиканската партия Имамоглу. Дори хора, които са симпатизанти и обожават Ердоган, не са посмели да изкривят, така да предадат съвестта си. И са заявили, че в случая жертва на несправедливост и на комбинация мръсна е станал Екрем Имамоглу, а не Бинали Йылдырым. 52% срещу 48%. Консултантската фирма МАК, също име, което тежи в социологическите проучвания в Турция. Какви са техните резултати и прогнози? Проведена анкета сред 11 000 потенциални избиратели. Какъв е резултата? Кандидата на опозицията Имамоглу води с 2 пункта пред Бинали Йылдырым. Проучването е проведено между 15 и 20 май, като прогнозата от тогава, но днеска сме 3 юни. Значи за Екрем Имамоглу ще гласуват 50,3%, за кандидата на Ердоган Бинали Йылдырым 48,2%. Тук, разбира се, има до 100% една малка разлика. Тя излиза от факта, че странно наистина, но тази партия за мен е... Отчетал го аз лично като грешка, че за президентските избори миналата година на 24 юни Кемал Кылычдаroğlu направи съюз с тази партия Саадет, която си е фундаменталистко-ислямска в корените и е част от разклоненията с дата от преди 19-20 години, от партията на Неджметин Ербакан, когато се разделиха, Фазилет партиси, забраниха е, след това Ердоган направи 2001 година Адалет ве Калканма партиси, а този Темел Молауара, бивш кмет на Сивас, където неговите хора попречиха да бъдат спасени от пожара, предизвикан от фундаменталистите, радикални ислямисти в град Сивас, когато великият писател и общественик Азис Несин едва не загина в пламъците, но изгоряха живи или бяха задушени 36 водещи, светли умове на турската интелигенция, артисти, музиканти, поети, художници. Изгориха ги като мишки. Наказанието на джихада. Това е. Та. Саадет партиси
И тя издига кандидат в Истанбул за кмет, като знае, че нищо няма да направи, а само слага прът в колелото на Екрем Имамоглу. Прогнозата е, че техният кандидат, някой си Недждет Гёкчинар, никой не го е виждал, не го е чувал, ама и той иска да става кмет на голямата градска община. Той ще получи 0,75%, по-малко от 1%. Но тези 0,75 може да се окажат решаващи. Защото знаете, сега на 31-и спора и кавгата и всичко беше заради 0,05%. 0,05. 500% разлика в полза на кандидата, светския кандидат на опозицията. Друга фирма или център за обществени и социологически проучвания, PR, също наблягат на обществената психологическа нагласа, която според PR е с повече симпатии спрямо ощетения кандидат на опозицията Екрем Имамоглу. И това, според PR, дава основание да предполагат, че той ще победи Биналиел Дърън, ако изборния щаб и местните структури на опозицията успеят да овладеят това предпочитание от симпатии и да го материализират като гласуване. Значи качество, количество, количество, качество. Това е прогнозата на PR. Има много интересна прогноза от 30 май, което е публикувано и в западни медии, водещи, BBC, Reuters, Voice of America и така нататък. Отговорен представител на управляващите ислямисти, име не се споменава, по понятни съображения, защото Ердоган ще го изрита, заявил за Reuters, че към момента, т.е. към 30 май, Екрем Имамоглу води с 3 пункта, води с 3% пред кандидата на същата партия Биналиел Дърън. Това е вътрешно партийна информация, която този активист от ръководството на партията е споделил пред Reuters. 3% води към 30 май, т.е. преди 3 дни, Екрем Имамоглу. Тази констатация се потвърждавала от почти всички анкети сред избирателите, казва този човек пред Reuters, като разликата е още по-голяма, значи резултатите на тия анкети са още по-голяма разлика. Да, социологическата агенция Консенсус, да, после някъде ще намеря, ще ви цитирам, а и след малко колежката от апаратното ще покаже една графика също на турската редакция на Евронюс, където фигурират Евронюс, използва резултатите от проучването на също авторитетната фирма за обществени проучвания Консенсус, която дава между 4 и 5% разлика в полза на
кандидата на опозицията Имамоглу. Това ще бъде катастрофална загуба. Друго е да загубиш с 14 000 гласа или да кажем с 50 000 гласа за 15-милионния Истанбул, където право на глас имат около 10 милиона избиратели. Друго е да победиш с 400 000 гласа или с 500 000. Просто морално-психологическия ефект е различен. Въпреки, че и това е победа, и това е победа. Какво казва пред Reuters отговорния представител на ръководството на ислямистите? Но според нашето, казва той, т.е. на партията, проучване към момента Екрем Имамоглу изпреварва Бин Али Елдъръм с 3 пункта. Да, повтаря, 3%, 3 пункта. Нашата надежда е, ето вече почвам да говорим за условностите, за различни варианти на действие с цел смекчаване или анулиране на тия прогнози и обръщането им в полза на кандидата на Ердоган Бин Али Елдъръм. Надеждата ни е, че с очакваното, много добре запомнете този пункт, че с очакваното активно включване на вожда Ердоган в кампанията, сегашната тенденция и сегашната разлика от 3 пункта може да бъде намалена. Всеки се хваща като давник за сламка. Надеждата умира последна. До 23-ти има още много време. 3 седмици. Според анализаторите от щаба на АК-парти, решаващ ще бъде гласа на така наречените консервативни кюрди. Това са кюрди, които имат... са част от средната класа в Истанбул. Не всички кюрди, които са може би 800 000 или 1 милион в Истанбул, разбира се, избягали през годините от терора на турската държава, почти 1 милион кюрди в Истанбул, не всички са привърженици на Селехатин Демирташ или на сегашните съпредседатели Тенели Первин Булдан. Още по-малко, не всички от тях са гласували за кандидата на опозицията Екрем Имамоглу. Но много от тях са гласували. Може би 90% от тези, които симпатизират на парламентарно представената Демократична партия на народите. Тук има сито, има отсявка. И аз ви казах много пъти в сравнение с изборите на 24 юни миналата година. Народно-републиканската партия дигна своя процент сега на 31-ви с 8 пункта. И то за сметка на гласовете на неконсервативните кюрди. Или на тия, които са привърженици, симпатизанти, членове на парламентарно представената Демократична партия на народите с бивш лидер Селехатин Демирташ, които са трета парламентарна група в Меджлиса и на които на 12 от депутатите, включително и на двамата председатели на парламентарната група, Темели и Первин Булдан, прокурора вече е депозирал в председателството на парламента искане за снемане на имунитета депутатския и подвеждането им под отговорност. За какво е, че един кюрд, за какво може да бъде обвинен, освен за сепаратизъм, тероризъм и антидържавна дейност срещу бащицата Ердоган.
други пунктове за обвинение срещу кюрдите няма. Сепаратизъм, тероризъм, антидържавна подривна дейност. Толкова. Включително, казвам, и двамата са председатели на Демократичната партия на народите. И като нищо ще им гласуват в парламента отнемането на имунитета. Така, значи на консервативните кюрди. В момента те най-много разчитали на активните ежедневни прояви сред избирателите, главно по време на... Ама Турция била светска държава. Религията не била използвана като за политическа пропаганда. Нямало в Турция политизиран или политически ислям. Ами, ето го поредното 101-во доказателство, че религиозните прояви по време на месеца Рамазан, както в Турция, така и сред сънародниците, мюсюлмани в бившите виолети на империята Поробител, извършила геноцид, Балканите, Кавказ, Средна Азия, се използват намазите, сутрешните, сахур, закуската, и вечерните намази и организираните вечери ифтар само за предизборна политическа пропаганда. И в Турция, и сред сънародниците в чужбина. И тук се сещам, миналия път, поради липса на време, пропуснах. Спомните си, че много време отделих на този скандален, на тази скандална вечер ифтар в българския град, Момчилград, който има един кмет от ДПС, който говори само на турски, без преводач, и за когото града е Местанлъ, и той е кмет на град с турско име Местанлъ. И призовах, ама кой да чуе, защо ли се хабя, ама пак ми се дигна кръвното и пак ще повторя. Абе, няма ли компетентни органи в България, които да фанат този кмет и да го подложат на изпит по български език, география и история. И да посочи града Местанлъ, на който той е кмет. И ако не може да го посочи на територията на Турция, да му отнемат пълномощията, както ги отнемат в Турция ежедневно, и да отиде да пасе патките. И да учи география и история на България. Сунай Хасан е този кмет на Момчилград. И където кмета на Текирда, показахме ви го миналия път, той си е турчин, турски гражданин. Си говори на турски нон-стоп, няма превод. И той добавя, аз тогава няма време да ви кажа. Вие, нашите сънародници в Местанлъ, за него няма Момчилград също, още по... Къде ще говори той? За кмета на Текирда, населения пункт е Местанлъ. След като кмета Сунай Хасан казва: добре дошли на всички в моя град Местанлъ, и така нататък, и така нататък, когато милата година в Кърджали с кмета Албайрак на Текирда организирахме вечерята ифтар в Кърджали, се договорихме следващата година, т.е. 2019-та, те пак да дойдат в моя роден, моя град Местанлъ, да направим ифтар. И ето, ние го направихме, и аз благодаря, и така нататък, и така нататък. Абе, т.е. Сунай Хасан да положи изпит и да каже на коя община е кмет. Но първо да кажат компетентните български органи. Кмет ли е той или не? И ако е кмет, на кой град е кмет? Да подпише декларация. Та този кмета на Текирда в речта си към сънародниците в Момчилград на вечерята ифтар каза следното. Вие, мои сънародници, сте граждани на България. Човек има две родини, две отечества. Първото е мястото, страната, където се е родил. Затова вие сте български граждани. Но той има и втора майка родина. За вас, т.е. истинската майка родина е Турция.
и вие сте нейни чеда. Това какво е? Проява за поощряване на сепаратизма, не е ли? Кмета на Текирда. Няма реакция. Абе, ако е в друга държава, примерно Гърция, ще му сложат черен печат и запрещение, забрана да влиза на територията на Гърция примерно за 5 години. Каквито случаи е имало. Имаше случаи. Преди 7-8 години един друг национал-ислямист от една община в Бурса, дето обикаля по България и подлива тук устоите на нашата държавност и на националната ни идентичност, разбира се, по смесените райони, в Гърция му бяха конфискували паспорта при влизане пак да върши подривна антигръцка работа сред мюсюлманите в Западна Тракия, защото в паспорта му той е изселник, но името гръцкото на селото, където е роден Западна Тракия, написано като турско име. И те му казват: оправи си паспорта, защото ти си раждан в село или град, и му казват гръцкото име. Такова село в Западна Тракия няма. Изгониха го от границата и той беше принуден да си поправи паспорта. Както ви казах миналия път, и за Филибето, и за Пловдив, сега за случая Местанлъ и Момчилград, ето гърците така действат. Кмет на община голяма и селническа от Бурса. Осман Гази или Гази Осман Паша беше, нещо такова. Идва в България десетки пъти. Пръв приятел на депесарските вождове. А и те са му гостували десетки пъти там, в Бурса. Откриваше тук джами и там по Мадан, Родозем, Кърджали, къде ли не, къде ли не. И сега. Значи, в момента те най-много разчитане на активните ежедневни прояви сред избирателите, главно по време на намазите и закуската сахур и ифтарите. И на всичко, което е правил през последните две седмици вътрешния министър Сюлейман Сойло. Но това беше до днес. От днес започва тотална национална кампания предизборна за подкрепа на Бинали Йылдырым. Не само в Истанбул, в цяла Турция. А за цяла Турция, като говорим, онзи ден, няма да ви показвам покритието, Ердоган събра цялото областно ръководство на партията в Истанбул. Всички районни кметове от партията. Те са мислила 22-ма или 23-ма. Районни кметове на Истанбул. Всеки от тях управлява територия, примерно колкото Варна или Бургас. С толкова население. Изготвена е програма, или така наречената пътна карта, за предизборната кампания до 23-ти. 10 минути. Пълна мобилизация. Създава се специален екип, свикват се спешно от цяла Турция авторитети, наречените доайени на турския политически живот, ислямисти, така наречените мъдреци, старейшини, бивши министри с добро име и авторитет, бивши депутати с добро име и авторитет. И това съвещание, което е било в петък, няколко часа, той е изслушал всички предложения, бележки и препоръки на свиканите. Свиканите. Бият спешна телеграма, както се казваше преди 50-60 години, до кметовете на онези общини, околийски и главно областни градове, откъдето има много преселници и земячески дружества в Истанбул. Викат ги спешно да провеждат срещи и разговори с земляческата общност. Примерно,
от град Битлис, от град Елеаза имат такива. Всеки глас е ценен. Всеки глас. Ердоган е дал нареждане. Никакви почивки, никакъв Рамазан Байрам. Всичко на бойна нога. Спиш в централата, ядеш в централата, ако излезеш, то е с твоите сътрудници, обикаляш от врата на врата, от човек на човек. И тази инициатива на Ердоган, заповедта е следната. На 23-ти трябва да приключим изборния ден в Истанбул с резултат по-висок. По-висок, отколкото показания на изборите на 24 юни миналата година за парламент и президентски избори. Летвата е дигната много високо. Това няма да стане, сигурен съм, и ще фарчат глави. Първия, който ще обере пешкира, ще бъде председател на областното ръководство на партията в Истанбул. Той без това вече има жълт картон. И за да видим как се реализира нареждането на диктатора, веднага от този контингент, който е привлечен, авторитети, бивши депутати, бивши министри, мъдрици, старейшини, изскочи един до болка познат авторитет на един най-виш сътрудник на разузнавателните органи на генералния щаб и на подривно шпионската мрежа на МИД в Германия главно и не само там. Австрия, Белгия и Холандия. Метин Кюлюнг. Забравили сте името. Поне три пъти съм ви говорил за него и съм ви показвал включително и германски разследвания, телевизионни, журналистически, за неговата роля като главен ръководител и проводник на политиката на Ердоган в Германия по организиране посещенията на Ердоган. Помните преди 3 години скандалите в Холандия. Метин Кюлюнг, който е и истинския ръководител. Благодаря, благодаря. Ето го този бивш депутат, който на територията на Германия беше разследван, но нищо не стана за това, че ръководи дейността на бандитско-терористичната шпионска група Османен Германия. Това е човека, който създаде бандите от боксьори, рокери, физкултурници, фитнес зали като прикрития, игрални домове. Оние бандити, двуметрови, 130 килограмовите брадати, убийци, за които има неоспорими доказателства, че се занимават с контрабанда на оръжие, наркотици и проследяват опозицията, която работи срещу Ердоган. Като видите и дамата, чаровната, която взема интервюто, а и телевизията Юлке, телевизия много близка до сините вълци на терористите на Девлет Бахчели. Какво говори тук този симпатяга? Ей, не се умори, Метин Кюлюнг. От Германия, от Австрия. Той организира походите преди 4 години с знамената преди референдума. Минаха през България стотици леки коли с хиляди гастарбайтери. Отидоха в Одрин, след в Истанбул и там им даде вечеря пак един друг човек на Ердоган, който беше много нависоко, загуби малко от доверието, но сега е специален представител на Турция за Либия. Разбира се, за оная Либия, дето е контролирана от терористите, джихадисти, захранвани с оръжие от Катар и Турция, мюсюлманските братя, с които воюва генерал Хафтар. Достатъчно, достатъчно. Понеже нямаме време. Програмата е... Ердоган започва най-малко по 3 предизборни срещи, митинги в районните общини на Истанбул. Всеки ден по 3.
на 15 или 16, това е събота, неделя, още не е решено, ще бъде последният голям предизборен митинг в полза на Бинали Йылдырым, на Ердоган. Заповядано е. Никакъв Рамазан Байрам. Всички депутати, всички медийни консултанти, кметове околийски, районни, областното ръководство на Истанбул, кметове от провинцията, пълна мобилизация, ядат с път, ходят по голяма нужда, по малка нужда в централата на областното ръководство или в районните кметства и винаги са на разположение на щаба. Никакви почивки, никакви семейни вояжи, всички в Истанбул. Победа с по-голям резултат, отколкото миналата година на изборите 24 юни. И сега, много искам да ви покажа покритието номер 5. Центъра за оперативно-ситуационни анализи на Генералния щаб. Благодаря. Звук няма, няма и да чуете. Всичко е строго секретно от репликите, които се разменят. Министър на отбраната, бившия началник на Генщаба, военнопленника Хулусиакар, който няма и една година бойно поделение да е служил, повтарям, нито една година поне няма да е бил в бойно първоешелонно поделение на турската армия. Ей, той е армейски бивш генерал. Позор за турския офицерски корпус и за принципите на Кемал Ататюрк. Заедно с началника на генштаба, командващия сухопътните, военновъздушните и военноморските сили, 27 май, начало на решителната, последната военна операция с численост над 40 000 души, две бригади, един полк, командоси планински и от силите за специални операции с изтребители, хеликоптери, дронове, тежка артилерия и не знам още какво си, срещу партизаните на ПКК в Северни Ирак и в триъгълника на смъртта, Хакиари. Пълен провал. Това е 300-та от 83-та година, знам го точно, операция, последна решаваща, която ще строши гръбнака на кюрдските терористи от ПКК. Нищо няма да стане. Района на действие е Хокурк в северен иракски Кюрдистан и Авашин. Нека да видим в Авашин в отговор на тази операция какъв погром нанесоха на укрепен военен пост партизаните на Абдулах Йоджалан. Моля набързо, моля набързо. Номер 6 покритието. Със звук. Драги зрители, ще видите как един командос бяга да се спаси. Съжалявам. Надупчен от куршумите, турската армия дава там 12 убити войници. С хеликоптери идват да евакуират бягащите. Ще видите един как бяга по една пряспа. Ето, тук е един позорно командо с планински бяга да се спаси от куршумите. Пленен автомат. Не ви показваме другите сцени на лежащи надупчени трупове. Затова турската пропаганда не споменава нито дума. Само с половин уста съобщи онзи ден, че в района на Р при атентат с заложена на пътя дистанционно управлявана бомба са загинали трима командоси, направени са просто на парчета, бронираната им кола е за отпадъци и в къде беше онзи ден, при такава престрелка били убити още двама, един ранен починал в болницата и така нататък. Загубите са повече от 35 турски войници и офицери последните дни. Видяхте ли експлозията, драги зрители? Това специално кюрдите, които снимат и коментират, казват, ей, вах,
уния атакуват собствените си позиции. Объркването е такова, че те не знаят. Да, това е. Това е въпросната атака на кюрдите. А турски самолет или хеликоптер изстрелва ракета, бомба по собствените си войници. Позиции, а не по кюрдите. Видяхте къде са кюрдите? Те нямат артилерия. Не са стреляли с минохвъргачки. Тази експлозия е от турски хеликоптер, бомба или ракета. Обаче, происламистките подлизурковци на Ердоган, за да не кажат, че операцията Пенче, обявена на 27-ми, видяхте от кого и как, е пълен провал и че там те са запец, нали, и не знаят с кого да воюват и къде да търсят противника, моля турската версия, пропаганда, да, същия район, драги зрители, това е като мощен бомбен удар по кюрски позиции от тяхния там район. Не остана жив терорист. Отчитаме, че са били убити при тая експлозия 8 кюрски терористи. Тъй като нямаме вече време, завършвам. Положението в Идлип е критично. Онзи ден началника на генщаба на турската армия Яшар Йозтюрк спешно е потърсил по телефона своя колега, руския генерал Герасимов, и според лаконичното поредно заключение, за 101-и пореден път, двамата обсъдили ангажиментите на двете страни и тяхното изпълнение по осигуряване, прекратяване на огъня, деескалацията и стабилност и спокойствие в района на Идлиб. Дрън, дрън, та пляс. Всеки ден едно и също, клишето ми е ясно. Идлиб, ви казах още на 17 септември, миналата година, когато под натиска на Ердоган, Путин беше принуден да коляно да подпише набързо представения му документ, с който Русия трябваше да спре планираното настъпление на сирийската 4-та бригада. Благодаря ви, драги зрители. Съжалявам, имаме още толкова много да ви говоря, но ще остане малко и за следващия път. Бъдете живи и здрави, пожелавам ви лека нощ и да сме живи и здрави другия понеделник отново в 21:00 часа. Бъдете живи и здрави!